Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, ще бъде прекъснато електрозахранването от 9 до 17 часа в района на улица Индустриална в Шумен, в село Байково, в село Трем и град Велики Преслав. Смущение на електрозахранването в рамките на около 30 минути ще има и в квартал Дивдядово. Временни прекъсвания на тока са възможни от 8.30 до 10 часа и от 15 до 17 в района на 7 км. От 10 до 13 без ток ще бъде село Калугерица.